Здравейте, ловци и приятели на Хик Микро! През ноември започва първото в България национално представяне на термовизионна марка Хик Микро Тур България 2025. От 4 до 26 ноември ще посетим 17 града и 17 от най-добрите ловни магазини в страната, за да ви покажем най-новите термовизионни решения на живо. Ще поговорим за термална чувствителност, термална резолюция, F номер, Pixel Pitch и още много полезни неща, които ще ви помогнат да изберете най-подходящия уред за вашите нужди. Ще обменим опит, ще споделим знания и най-вече ще се опознаем. Във всеки град ще има томбола с награди. Хик Микро шапка, топли ръкавици, термална чаша, Хик Микро худи, както и много малки дребни награди. А на 26 в София от всички участници в страната ще бъде изтеглена голямата награда Хик Микро Хабрук 4K, бинокъл 5 в 1 с вграден далекомер. А на всяка презентация ще може да закупите продуктите ни с отстъпка, валидна само в деня на събитието. И това не е всичко. По случай първото Хик Микро турне в България, от 1 ноември до 31 декември намаляваме цената на един от топ продуктите ни с цели 20%. Очакват ви и други приятни изненади. За да разберете кога ще бъдем във вашия град, вижте коментара отдолу. Хик Микро Тур България 2025. Виж света по друг начин.